О, какво? О, какво ме чучеловете? О, парите. Кой блъска така вратата? О, какво? Не мога да заспа. Плати го там долу! Искам да заспа на това легло. О, да. Какво става? Хей! Защо често така се? Ей! Кой си ти? Кой блъска така врата? Селените. Ей! Хей, ти ми крада парите. Къде отиде това? Уау, този къде отиде? О. Аз ще отида, но аз нямам пари, какво ще ходя в работилницата? Ей! Умрете! Хора, ако ви е харесало, харесите. Привет, приятелю! И до следващия път!